Надявам се да се вижда добре какво се случва и какво се строи. Всъщност, виждате, дейността, която се извършва в момента, е... Аз не виждам някакви укрепващи мероприятия да се извършват. В момента застанал съм отвънка на строежа, тъй като още като ме видяха, тези заграждения ги нямаше. И изведнъж се появиха работниците, се активизираха, за да заградят строежа, за да не вляза. Но аз отвънка пак имам перфектна видимост и мога да ви покажа точно какво се извършва на плажата Алепу. Това е шофьорският плаж, който Главболгарстрой е придобил чрез просто вкарване в активите му с подпис на заместник министър по време на правителството на Беров, като тези имоти на плажа са собственост и продължават да са собственост, са били собственост на Асамблея Знаме на мира. А в момента, виждате, се изгражда някакъв хотелче, се издига на мястото на дивите дюни на плажа Алепо. Дивите дюни на плажа Алепо, и това в момента не е укрепващо мероприятие. Виждате, това са сграда, виждате колоните перфектно. Затова дойдох тук да ви покажа цялата картинка, защото Ненчо Ненчев, директор на РДНСК Бургас, говореше за някакво укрепващо мероприятие. В случая виждате, че не става въпрос за никакво укрепващо мероприятие. Виждате, аз съм дължен да ви покажа това. Щях да вляза в строежа, но виждате, загражденията бяха сложени точно преди аз да дойда. Те ме видяха в далечината и затвориха целия строеж. Всичко това беше отворено, тези сините заграждения ги нямаше, но от далечината като ме видяха и веднага заградиха целия строеж. Но аз искам да ви покажа в дълбочина сега какво се извършва тук. Виждате, това е строежът на плажата Алепо. Това е строежът. Тук не говорим за укрепване на брега, както виждате самите. Не става въпрос за никакво укрепване на брега. Тук става въпрос за строеж на хотелска сграда. Така, това е, което исках да ви покажа от тази позиция. Сега ще продължа да ви разказвам за начина, по който е придобито тази златна земя от Главболгарстрой. Така, мисля, че достатъчно ви показах. Сега трябва да вървя малко надолу, тъй като се изкачих на една височина, за да мога да ви покажа това, което ви показах всъщност. И това нещо ще го изпратя и на Ненчо Ненчев. Ненчо Ненчев, който е директор на РДНСК Бургас, който след мен предното ми посещение, виждате, веднага още като се приближавам, колите тръгват, хората заминават, никой не иска да дава обяснение защо се унищожава българската природа. Виждате, газ веднага нагоре и спокойно, аз не съм дошъл да се бия с никой, дошъл съм за да покажа на българите какво се случва и как е възможно това нещо да се случва, след като ние живеем в правова държава. Виждате къде се намираме. Това е един от най-дългите плажове. Малко снимах диви гъски, пак ще ги снимам, но първо ще ви покажа отново, че тук не става въпрос за никакви укрепващи мероприятия. Тук става въпрос за строеж на поредното хотелче, на поредния новоизлюпен богаташ. Всички тези заграждения, още от далечината като ми видяха, бяха поставени. Всичко това беше разкрито преди да дойда. Еми, няма страшно, няма да ви влизам пак, но аз няма да оставя нещата така. Сега, аз съм ви казал, че тази кауза за мен специално е много важна, тъй като аз съм човек от морето, от Бургас. Този плаж за мен, имам изключително много спомени на този прекрасен плаж, див плаж на юг от дюни.
и е може би един от последните диви плажове. Чувате бръмчението на трактори, бръмчението на булдозери, на бетоновози и всякакви други машини, с които съжителстват с дивите гъски, които след малко ще стигна до тях, за да ви ги покажа. А този бряг, който уж трябва, сега ще ви покажа отново строежа, за да някой да не си помисли, които сега се включват, че става въпрос за някакви укрепващи мероприятия. Отгоре, откъдето ви го показах, беше още по-добра видимостта и се вижда перфектно, че не става въпрос за никакво укрепващо мероприятие. Просто сега да ви разкажа как се придобиха този имот от фирмата, която строи в момента, която е изключително близка на Бойко Борисов, Главболгарстрой, бивша държавна фирма, приватизирана за жълти стотинки, като губеща, в чието активи случайно за подпис на заместник министър по време на правителството на Беров са вкарани 668 декара от собствеността на Асамблея Знаме на мира, безвъзмездно, абсолютно без никакво основание. Освен че тези неща са придобити безплатно, безвъзмездно, този златен имот, който би трябвало да е публична държавна собственост, защото съгласно закона за Черноморското крайбрежие, морският бряг е изключителна публична държавна собственост. Публична държавна собственост, която не може да бъде отдавана, камо ли отчуждавана по този начин и после да изникват някакви си хотелчета. Тези, които сега се включват, искам да ви кажа, че току-що бях на строежа на Алепо, където отново се вижда, че не става въпрос за никакви укрепващи мероприятия, а за строеж на сграда. В момента са стигнали до третия етаж. Скоро очакваме да се излее и следващата плоча, да се почне да се дига и четвъртия етаж. Така че тук не става въпрос за никакви укрепващи мероприятия. Сега вървя по този прекрасен див български плаж. Една българска природна забележителност, една красота, една девствена природа, която би следвало да остане в същия вид, в който се оставили нашите деди. Все пак българското Черноморско крайбрежие беше застроено изцяло, включително и в националните паркове. Тук говорим за резерват Ропотамо, където е забранена изцяло всякаква дейност. Този резерват Ропотамо и този плаж Алепо, на който съм в момента, е част от този резерват Ропотамо. Придобит от Главболгарстрой за безвъзмездно с подпис на заместник министър по време на правителството на Беров от собствеността на Асамблея Знаме на мира. Това е част от тези 668 квадрата декара, които са били вкарани в активите на тази фирма, държавна фирма Главболгарстрой, обявена за губеща и приватизирана за жълти стотинки на хора близки до държавна сигурност и най-вече по време на така наречената приватизация не са допуснати други кандидати, изключвани са други, така че тук става въпрос точно за това разпределение и направо подаряване на българското национално богатство, включително и природата, на хора близки от държавна сигурност. Това е точно за това, което аз дълго време вече ви говоря, за разпределението на благата между висшите членове на ЦК и държавна сигурност. Така че в момента всеки говори с някаква си антикомунистическа риторика, но ГЕРБ са най-върлите комунисти. Там има най-много членове на БКП и агенти на държавна сигурност. Така че не говорим за ГЕРБ, БСП и така нататък. Те са едно, БКП и държавна сигурност. Това е едно доказателство, приватизиран за жълти стотинки, държавна фирма, Главболгарстрой, най-голямата строителна държавна фирма тогава, на хора близки до държавна сигурност, за която в момента си говоря дори, че била нещо като офшорна касичка
на Бойко Борисов. Сега се обръщам камерата да ви покажа дивите гъски как съжителстват. Как съжителстват дивите гъски с машините, бетоновозите, арматурата, желязото и шума. Ето това са дивите гъски. Ще го вголемя, за да ги видите. Ето къде се намираме и къде в момента изниква новото хотелче. Новото хотелче на хора, които са придобили абсолютно незаконно в ущърб на българския народ, по шуробаджанашки начин, чрез хайдуклък, тези българско национално богатство. Това, както казах преди малко, в момента повтарям, че е придобито безвъзмездно, вкарано в активите на Главбългарстрой, която в момента строи чрез дъщерното си дружество на българския плаж Алепо. В момента виждате, показвам ви къде е този плаж. Какво представлява дивите гъски? Виждате, това е част от резерват Ропотамо. Приятели, това е. Продължаваме борбата по всички направления. Този запис заминава при господин Ненчо Ненчев, директор на РДНСК Бургас, за да ни отговори точно кое е укрепващото на заслачещото на този строеж. Тъй като ние виждаме една стоменобетонна конструкция на няколко етажа, която няма абсолютно нищо общо с подпорни гради или подобни съоръжения, които биха могли да способстват точно спиране на свлачищния процес. Но аз, тъй като ви показах, там няма свлачищен процес, защото брегът е изкопан, то там няма бряг. Брегът е естествения бряг, който би трябвало да се говори, че е имало някакво свлачище, той не съществува, защото е изкопан от багери. Изкопан е от багерите и в момента те не се подиграват, че ниво е било разрешена ниска кота, обаче те смятали котата отгоре, а не отдолу. Извинявайте, но това е абсолютна подигравка с нас. Ние не сме чак толкова тъпи ви. Никога не сме били. Ето виждате, това е един уникален момент. Ще ви го покажа отблизо как се е забила главата тази дива птица. И в момента рибуа е за риба. Си търси храната. Абсолютно непокътната девствена природа, защитени видове, голяма част от тях са в червената книга и в момента изниква новото хотелче там. На хора приближени на държавна сигурност, отново и пак. Това е, което исках да ви покажа. Искам да знаете, че нашата борба ще продължи. Ще продължи, защото този строеж не трябва да бъде завършен. Не трябва да бъде завършен, защото вижте къде се намираме. Нека да останат поне няколко хубави места на българското Черноморие, което нали, да можем да отидем да летуваме, свързани с природата, а не само с бетонови конструкции. Ние смятаме, че продължаването на този строеж е едно отваряне на кутията на Пандора. Отваряне на кутията на Пандора и започване на застрояване на цялата ивица. Цялата плажна ивица на Алепо. Един уникално красива област. Перфектна от към природа, от към защитени видове. Приятели, разделям се с вас за сега. Надявам се да следите нашия проект, тъй като това, което се случва в България, не трябва да бъде с мълчаливото съдействие на нас гражданите, които сме реално ощетените от това безобразие, от този произвол и от това безчинство. Да живее България и смърт за предателите!